Здравейте, приятели, извинявайте, че аз закъснях малко. Чудесно е, че можем да бъдем заедно за поредната вечер на пуританите. И днес е определено така важен ден, защото личността, за която ще говорим, е изключително тясно свързана с служението, с богословието на пуританите. Знаем, че повечето от пуританите черпят изключително дълбоко от богословието на Жан Калвин, така че тази лекция, която ще чуем, наистина ще бъде изключително интересна и важна за разбирането на пуританското движение като цяло. Нека в началото да се помолим и да благодарим на Бога за тази привилегия, че можем да бъдем заедно и да продължаваме да се насърчаваме, да се учим от примера на Божиите деца, на Божиите служители, които Господ по своето провидение е подарил в Христовата църква през тези векове на реформацията. Нека да се помолим заедно. Небесен Баща, ние ти благодарим за този прекрасен ден, който си ни подарил. Благодарим ти за това, че си помогнал да се съберем и за това, че наистина в твоята църква ти си вложил такова скъпоценно богатство, Боже, примери достойни за поддържание, насърчителни и за това, че ние можем да знаем за историята на нашите предци във вярата, нашите духовни родители. Благодарим ти за тази възможност пастор Игнато да ни послужи с тази лекция. Молим се за твоето благоволение. Амин. Благословението ти върху всички нас. Амин. Нека във всичко да бъде издигнат и прославен нашия Господ Исус Христос и твоето дело да се развива църквата, да бъде изградена и насърчена от примера на тези Божии хора. В името на Господ Исус Христос, комуто да бъде вечна слава заедно с Тебе, Отче и Святи Дух, се молим. Амин. Амин. Пастир Данел Игнатов, мисля, че няма нужда от представяне и това сигурност ще бъде лекция, която ще се запомни и чрез записа ще достигне до още много хора и ще послужи на нашите приятели, които са извън София и дори извън България, които проявяват интерес и следят всяка една от тези пуритански вечери, така че наистина чудесно да можем да слушаме тази лекция. Така да... Сега да се... съсредоточим върху лекцията на... Голф и един Форд, ако може да... Така... Ами аз също искам да изразя така благодарност за поканата. За мен беше приятна покана, приех я с удоволствие. Надявам се, че ще бъда полезен по някакъв начин. Искам да кажа, че материала, който съм приготвил, ако го чета така гладко, е за един учебен час. Сега не знам вие горе-долу каква практика имате, дали имате практика, примерно ако иска някой да зададе въпрос, да прекъсваме или след това. След това, да. Значи аз смятам, че за 45 минути аз ще горе-долу ще съм приключил с материала. Тогава да започваме. Сега питах пастир Вълчев какво е необходимо. Той ми каза, че малко биография и малко от богословието на Калвин, нали? Да. Така, един общ обзор правим. Разбира се, всяка от темите, които, богословските теми, които са засегнати, би било хубаво да се развият по-отделно и се развиват в определени семинари и така нататък. Може би вие го правите. За съжаление, не съм бил досега. Но
така, почваме с този, да го кажа, обзорен материал върху биографични бележки и някои основни положения на богословието на Жан Калвин. Как се именува тази група? Пуританите, ама какво е? Наследството на пуританите. Наследството на пуританите, но какво е? Група? Имате ли някакво просто название такова? Като структура или като... Да. По-скоро поредица от лекции вечер да. На пуританите. Да, да, поредица от... Да, така, и вие сте инициатори. Добре. Искам малко да ви въведа в... Тъй като Жан Калвин е французин, да ви въведа малко в първоначалното развитие на реформацията във Франция. Защото има някои имена, които после се чуват и по-късно. Идеите на реформацията навлизат във Франция най-напред от лутеранските територии на Германия и от Швейцария. Само 3 години след публикуването на 95 тезиса на Лутер. През 1517 година. До средата на 16 век популярното название на протестантите във Франция, които се вече се появяват и изразяват публично, е лутерани. Най-напред са ги наричали лутерани. Не трябва да се пропуска и ролята на личности и движения, които са подготвили по един или по друг начин реформацията във Франция. Най-напред, още през 13 век, валдензите или това движение на Пьер Валдо, което се заражда в Лион, и сега по-скоро има църкви на валдензите в Италия. Те са, така да се каже, един от факторите на подготвянето на реформацията. Трябва да се изтъкне и приносът на група френски библейски хуманисти или така наречената група от град Мо, между които изпъкват най-вече името на Жак Лефевр де Тапл. Според сподвижниците и учениците му са Гийом Брисоне, Жерар Русел, Луи де Беркен, Гийом Фарел и сестрата на крал Франсуа I, Маргарита, кралица Наварска. През 1523 година Лефевр де Тапл издава превод на Новия Завет, а през 1530 година превод на цялата Библия, като използва предимно латинската вулгата, превод на френски. И става един от най-ревностните дейци за утвърждаването на реформацията. По-късно Гийом Фарел заминава за Швейцария и става един от най-ревностните дейци за утвърждаване на реформацията в френско-говорящите кантони. В Базел през 1525 година Гийом Фарел издава на френски език едно съчинение, сборник и кратка декларация с догматични глави, крайно необходими на всеки един християнин, за да възложи упованието си на Бога и да помогне на ближния си. Това е цялото заглавие на съчинението. Този сборник съдържа вече основните идеи на реформацията, но не развити достатъчно систематично. През 1536 година Гийом Фарел организира събор в Шанфоран заедно с представителите на валдензите, които имат групи и църкви, където се взима решение за отпечатване на Библията, цялата Библия на разбираем френски език. И много скоро интересът към духовна литература в протестантски дух нараства по забележителен начин. През 1555 година възникват първите организирани църкви, управлявани от църковни съвети. През 1561 година техният брой е вече 670.
През 1559 година в Париж се организира първи национален събор или синод на реформираните църкви. На него се приемат два важни документа. Изповед на вяра, въз основа на калвинистското богословие и църковна дисциплина. През 1571 година в Франция се утвърждава изповед на вяра, редактирана от Жан Калвин, за която пак ще споменем, ревизирана от една синодална комисия, известна като изповед от Ла Рошел, Confession de La Rochelle или La Rochelle Confessions. От време на време ще ви казвам френски и английски еквиваленти. Жизненият път на Жан Калвин. През месец март 1536 година, 5 години след смъртта на първият швейцарски реформатор Улрих Цвингли в Базел. Базел е швейцарски град в немско говорящите кантони. Може би повечето от вас знаят къде е горе-долу. От издателството на Платер и Лазиус излиза отпечат книга на латински език със заглавие Institutio Religionis Christiana, автор на която е малко известен до тогава 27 годишен мъж на име Жан Калвин, родом от Франция. Половин година преди това Калвин е написал едно послание до твърде християнският крал, т.е. крал Франсуа I, с което иска да защити появата на реформаторските идеи и да предпази протестантите от преследвания в родината му. Това послание се поставя в началото на първото издание на институцията като крайно необходим увод. Само тук, ако се чуете какви сте зелени книги, това е едно от съвременните издания на френски език на институцията на християнската религия или на християнството. Джарницата се продава. На български. На български, да, на български. Превод на български. И то от английски. Превод от английски. Има нужда вече от превод от френски. Така. Нищо върши работа, но добре би било някой ден се появи. Защото езикът на Калвин е толкова интересен, сочен, той използва такива даже много устаряли някои изрази, които и аз, и така и съвременния познаваш на френски език, трудно може да разбере. Тя е много скоро преведена на френски. С нея и с нейните неколкократни по-късни редакции на латински и френски език, Калвин създава своеобразен свод, биха казали нашите православни богослови, или сума, биха казали латинските богослови, сума на реформаторската мисъл. Знаете, има една такава сума на богословието на Тома Аквински, ама това пък е сума на реформаторското богословие. Така той надгражда и развива цялостно това, което са поставили като начало първото поколение реформатори, като Лутер и Цвингли. Независимо от това, че има различия, някои различия. Първото издание на институцията следва структурното разпределение на темите, заложени в малкия катехизис на Лутер. Той ползва Лутер и го отразява по някакъв начин. Жан Калвин е роден на 10 юли 1509 година. Това значи, че... Не, малкият катехизис. Структурата на малкият катехизис на Лутер. Сега виждам, че 1509 година, аз не знам колко, някаква годишна се явява, 10 юли, в малкото градче Нуайон, в областта Пикардия, това е северо-запад на Франция.
и е втори син на едно семейство, скромно, Жерар Ковен и Жана Лефранк. Баща му произхожда, скромно семейство, но амбициозен, издига се на поста общински архивар, адвокат към църковния съд, секретар на епископа и църковен нотариус. Разбира се, говорим за католическа позиция в католическата църква. Майка му е дъщеря на заможен хотелиер. Семейството има възможност да осигури добри условия за живот и образование на децата си. Калвин учи най-напред в родния си град, след това е пратен в Париж, минава през два колежа и там се запознава с две неща. С богословието на отците на църквата. Сега някой, знам, че от евангелските християни се смущават, като се каже, отците на църквата, но трябва просто да го приемем като един технически, богословски термин. При все, че Господ ни е казал, че имаме един отец, но това си един технически, богословски термин, който и Калвин използва. Le père de l'église, той просто го използва. Едно с тях и друго него го подготвят да води дебат, полемика с ново възникналото еретично учение на Лутер и неговите последователи. И така, че той се запознава по този начин и с това учение. Годините 1532-34 се считат за повратни в мирогледа на Калвин. Някой смята, че още при 1528 година, както и да е. В свои биографични бележки той споменава за внезапно приемане на новата вяра, без да посочва точна дата или година. Какъвто и да е бил характерът на преживяното от него в определен момент, става очевидно, че той е бил подготвен от Божия промисъл чрез няколко фактора. Това включва насочване и сближаване с хора, които вече са приели реформаторските идеи, достъп до съответна литература, конкретни събития в семейството му и не на последно място всемощното просветление на ума чрез изследването на писанието. Неговия роднина и приятел Пьер Оливетан запалва у него желанието да чете и изследва Библията. Същевременно той създава все повече връзки с библейски хуманисти и представители на реформаторското движение, като Мелхиор Волмар, Матин Буцер или Бусер. Как да го изглежда? Английския Буцер. Затова. На френски Бусер, Буцер, немски, на немски го казват Буцер. И мисля, че и в българската литература вече се прие като Буцер. Да. Да. Никола Коп, който става ректор на университета в Париж. И когато той говори за внезапно приемане, той не подценява влиянието на тези фактори в живота му. Но както сам разбира, решителната промяна у него е преди всичко, цитирам, плод на пряката, преобразуваща Божия намеса. Това преобразяване в основополагащите навици на ума му, станало благодарение на сила извън него. Тази промяна във възгледите е точно толкова нетърсена, колкото и свръхестествена като източник. Тук не става само въпрос за правилно разбиране на християнската доктрина, но подобно и на Августин, и на Лутер, Калвин преживява особен драматичен момент, в който Божия дух му отдава радостна увереност в оправданието чрез вяра и го освобождава от съзнанието за виновност и от бремето на духовна неудовлетвореност в името на Исус Христос. Много скоро става ясно, че той се е отклонил от католическото учение, той поема някакви преподавателски функции и е измергнат от
така се каже, официалната академични католически кръгове. Трябва често вече да сменя местопребиваването си. През 1535 година са трудничи на своя роднина Оливетан за издаването на първия френски превод на Библията, изцяло основан на оригинални текстове на еврейски и старогръцки. През същата година, 1935, заминава за Базел, където редактира и издава малко по-късно основите на християнската религия. Или институцията. Институцията. Така. Калвин възнамерява да се засели в Страсбург, но поради ред обстоятелства трябва да предприеме обходен път през Женева. Налага му се да преспива в една страноприемница, за да продължи пътуването. Там го намира Гийом Фарал, за който стана въпрос, и го заставя с остри предизвикателни думи да изостави идеите си за спокоен живот и да се включи в борбата за утвърждаване на реформацията в този град. Направо го заплашва, че Бог ще го накаже, ако той не остане там в Женева. След известно колебание, Калвин приема предизвикателството. Назначен е за проповедник в църквата Свети Петър в Женева, която и до днес е в... Не знам колко души са ходили у вас в Женева, но аз като отидах там, се почувствах на собствена територия. Значи в центъра, тя е малко на един хълм, така тя е една много красива, красива сграда. Така. Той и Гийом Фарел съчиняват много бързо един правилник, устав, който да служи на градския съвет на Женева за управлението на града, на населението на града, и това вече може да се каже, че така се поставя началото на едно теократично управление на този град. Задължително въвеждане на вероучение на всеки гражданин, и всеки гражданин трябва да се подпише под една нова изповед на вяра. Преминаване от тримесечно към ежемесечно отслужване на Господната трапеза, това го правим ние тук на Солунска. Някои го правят по-често, някои не толкова. Справо на пастирите да дисциплинират с недопускане до нея, до Господната трапеза, променилите се в явни грехове. И върху тези, които не са подписали изповедта на вярата. Хваление само с псалми. Ревизия на семейното право. Това са четири клаузи на този правилник. През 1537 година Калвин публикува учебник по вероучение с 27 члена. Може да скаже първи му катехизис. Те се посрещат с съпротива от две страни. От тези, които отказват да подпишат новата изповедна вяра, и от членовете на градския съвет, които виждат, че техните права да управлява обществения живот се ограничават. Напрежението нараства и поради отказа на градския съвет да изисква толкова строги дисциплинарни мерки, Фарел и Калвин отказват да служат Господната трапеза точно на Възкресение. Така, ние па няма да служим Господната трапеза. И в отговор на тогава градския съвет им нарежда да напуснат града в срок от 3 дни. Калвин заминава за Страсбург и служи във френско-говорещите църкви в този град. Там започва да се трудничи с Мартин Буцер или Бусер. Този период се счита за особено плодотворен, за изграждането на неговата концепция за църква. Калвин стига до идеята за два вида църкви. Ново създаващи се посадени църкви или Eglise Plantée, на английски Planted Church, които функционират по-скоро като неформални групи за изучаване на Библията, с молитвено общение, и други вече, които са укрепнали Eglise Dressée, само че на английски не знам какъв е, вече утвърдени, може би, утвърдени църкви, може би Established, организирани според предписанията на Новия Завет. Заедно с Буцер или Бусер, той развива принципите за устройството на църквата с четири служения – пастири, учител,
учители или доктори, учители се наричат доктори, дякони и старейшини, които упражняват дисциплината като църковен съд. Калвин дава приоритет на вътрешната мисия на за реформиране на църквите в Европа, преди те да се разпространят, да разпространят благата вест по целия свят. И не закъсняват малко по-късно упреците на към реформираната църква, че тя е подценила мисията, така се каже, външните мисии. Но виждате, че има някакво убеждение, с което е подходил той специално, и то за ония момент. После вече нещата тръгват по нов начин. Сега, през 1541 година Калвин е помолен настоятелно от градската управа на Женева да се завърне. Виждат, че там нещата никак не върват добре и го молят да се върне. След известни колебания приема молбата при условие да му се осигури свободата да организира църквата според установените от него принципи. Въвежда в действие пастирска колегия, която представлява върховния авторитет в църквата. Тя е призвана да служи за духовното, доктриналното и морално изграждане на пастирите и като изпитна комисия за приемане на кандидати пастири. Пастирите трябва да се събират всеки петък. От всеки от тях се изисква по установен ред да коментира даден текст от писанието, след което колегията прави обсъждане. Той използва тези обсъждания като форма на обучение на пастирите от града и околните селища. Комисия от членове на пастирската колегия и група юристи изработват проект за нов правилник, който се одобрява от общо събрание на всички граждани на Женева. И това става на 20 ноември 1541 година. В него са включени и четирите клаузи, съставени по времето на първото пребиваване на Калвин в града. В този правилник, ордонанс, се определя редът, по който градът и църквата трябва да изявяват духовното управление такова, каквото нашия Господ го изисква и установява чрез своето слово. Наред с другите правила се въвеждат и принципите на устройството на църквата с четирите служения министер или министрис, разработени в сътрудничество с Мартин Буцер. Пак ще кажа, пастири, натоварени да проповядват словото и да услужват тайнствата, учители или доктори, които трябва да обучават верните в здравото учение, старейшини, които се грижат за дисциплината в състав на така наречената консистории, дякони, които трябва да се грижат за бедните и за болните. Консисторият постепенно измества ролята на градския съвет да дисциплинира и отлъча от църквата провинени граждани в морално и доктринално отношение. Той си, както казвам, се състои от старейшини, членове на пастирската колегия и от 12 старейшини мирени в църквата. След известни колебания по настояване на колеги, Калвин сключва брак с Иделет, вдовица на негов покоен приятел. Моята съпруга изчете на времето с голям интерес биографията на Иделет. Аз не съм я чел. Ако искате, питайте съпругата ми за Иделет. Не е издадена. Да, би било добре. Тя е всъщност вдовица на негов приятел, който била на баптист на всичкото отгоре. Да, така. Същевременно Калвин води изтощителна за здравето си всестранна дейност, като пастир посещава болни и нуждаещи се от съвет по различни въпроси, проповядва два пъти в месеца на сутрешните неделни богослужения. Това не съм сигурен дали нещо, не съм, дали е само толкова. Преподава богословие всеки петък и ръководи дискусии с студенти. Три пъти в седмицата води библейско изучаване. Да, той прави и други неща. Участва в работата на консистория. Води обемиста кореспонденция с много реформатори от други градове и страни.
не престава да пише богословски съчинения. До края на живота си ревизира и преиздава няколко пъти институцията. Пише многобройни коментари върху Библията и учебни пособия, като Женевският катехизис. През 1558 година основава академия, която се превръща в главното богословско огнище на френскоязичното протестанство. Сега, намерих някакъв източник, че чак тогава той бил всъщност станал редовен гражданин на Женева. До тогава бил имал някакъв особен статут. Не знам точно как е стало това, но всъщност много късно. И то връзка с това, с тази академия. Една година по-късно основава и колеж, който осигурява няколко години по-късно здраво средно образование на около 2000 ученици. През 1559 година редактира изповед на вяра за протестантите във Франция, за която ви споменах, изповедта на Ла Рошел, която е била ревизирана от един синод във Франция. Калвин води многобройни битки с противници на неговото богословие и на неговите дисциплинарни изисквания, които консисторият на Женева се стреми да прилага. Членовете на консистория се събират всеки четвъртък и разглеждат обвинения срещу граждани, които са казали или направили нещо против почита, дължима на Бога или против изповедта на вяра. Провинените се извикват, предупреждават и наставят с аргументи на Божието Слово. В случаите, когато някои проявяват упорство и не се съобразяват с пастирските наставления, им се отнема право да участват в Господната трапеза. Консисторият, за разлика от инквизицията, винаги се опитва да спечели хората за истината с любов и доброта. Но не винаги успява. Така наречените либертинци или перинисти, които все още имат силни позиции, съвета считат, че Калвин и неговите поддръжници се намесват твърде много в личните дела на хората. Възниква, например, спор относно имената, които се дават на новородените бебета. Членовете на пастирската колегия в консистория искат да се премахнат някои от традиционните имена, които са свързани с имената на светци или небиблейски имена, като Клод, Мартин, Гаспар, Мелхиор, Балтазар, не е там, тримата царе, нали, които всъщност не са библейски. Голямо напрежение възниква между консистория и градския съвет, когато консисторият отлъчва някой си Филибер Бертлие, син на герой от борбата за независимост на Женева, за богохулство и публично неморално поведение. Калвин е подложен на голямо душевно напрежение, когато Женева пристига избягали от инквизицията еретик Мигел Сервет. Първоначално градския съвет възнамерява да го използва като инструмент богословски дебати срещу Калвин. Сервет е доста мотивиран за това и нарича Калвин публично неграмотен отцепник, ученик на Симон Магьосника, лъжец, клеветник, смешен плъх, дявол. Така че Калвин имало какво да си връща в известен смисъл. Но градския съвет много скоро си дава сметка, че със своята подкрепа на един явен еретик, унитарианец, който със сигурност би изгорял на главата в една католическа страна, ще си навлече повсеместен укор и променя драско отношението си към него. Съвет е осъден на смърт с изгаряне на клада на бавен огън. Аз не съм сигурен дали точно така е било. Може би така е. Калвин пледира за него. Но Калвин е искал нещо по-милостиво. Някаква по-милостива присъда. Да го обезглавят днес. Да, нещо такова. Да. Е по-милостиво, да. Да, да не е, поне на бавен огън. Не, нещо. Да, е, да. Но той не е имал... Всъщност, така, това, което казват неговите биографии, че той чак толкова не е имал власт да решава това нещо. Членовете на градския съвет на Женева не предават лесно функциите си на консистория. Те обаче се изправят все по-често пред предизвикателства, спрямо които трудно могат да отсъдят случаи на содомия, пиянство, спътствено с богохулство. На общинските избори през 1555 година либертинците губят мнозинството в градския съвет. В отговор те предизвикват размирици, бунтови и умишлени палежи, които довеждат до арестуване на техните водачи и смъртни присъди. С това тяхното влияние в Женева окончателно се стопява.
В живота на града се вливат пък от друга страна сили, свежи сили на протестанти, които бягат от Франция. И са поддръжници на Калвин. Калвин умира на 27 май 1564 година, съгласно изискванията на градския съвет. Направят градския правилник е погребан с много скромна церемония и днес дори не се знае къде е гробът му, нито гробът на жена му. Сега, няколко основни, да спрем на някои основни положения на богословието на Калвин. Едва ли има друг християнски богослов, който да е бил толкова силно критикуван и обругаван от всички страни, ще кажа, и от католици, и от либерални протестанти, и от протестанти с арминянска ориентация, и философи, и съвременни евангелисти. Същевременно, колкото и да е изненадващо, той добива могъщо разпространение не толкова в франкофонска културна среда, а в англоезична духовна култура. Наистина за мен е странно. Защото те помежду си много-много не са... имат любезно взаимодействие, нали, но така, не се приемат прекалено насериозно, ни взаимно. И тук е място да кажем неговото влияние, нали, как се разпространява чрез пуританите в целия свят. Нека да спрем малко на основна характеристика на богословието на Калвин, което е неговата богоцентричност. Издигане на първо място на Божи суверенитет и слава, което той нарича основен камък на християнското богословие. Първата грижа на християнина не е спасението на собствената му душа, а Божията слава. Без да омаловажава важността на проблема с греха, оправданието чрез вяра и увереността в спасението, Калвин набляга на това, че Божията слава е далеч по-високо от индивида и се отнася към всички аспекти на творението. Бог е създал света като театър на неговата слава. И въпреки, че човекът е поставен на върха на творението, не той конституира в себе си, не той, така да се каже, олицетворява в себе си цялото творение. Според Калвин, римокатолическото учение, както и Анна Баптизма, демонстрират по този въпрос едно и също отклонение. Те поставят твърдо силно ударение върху човека и неговите способности да се спаси, да търси спасение, в ущърб на суверенното действие на Бога. Неговата христология е в пълна хармония с този основен принцип. Именно Христос, който е Бог, принизил се до човешкия начин на живот, не е открит обхвата на Божия суверенитет и слава. В същата посока и неговото разбиране за Святия Дух, без когото не можем да бъдем просветлени, за да видим Божията слава в Христа. Същевременно Бог, като Бог на завета на благодата към човешкия род, не се удоволства в мизерията или в падението на хората. Когато е строг към тях, това е негово волево действие, защото е праведен съдия, но той не прави това от сърце. Не му доставя удоволствието. За значението на Библията, още в първата книга на основи на християнската религия, след като е развил въпроса за познанието на Бога по принцип, той посвещава няколко глави за значението на писанието като водач и авторитет, който ни разкрива истиния Бог. Калвин заявява, че библейското познание не трябва да служи само за интелектуално и доктринално изясняване и само за личното благочестие, но да служи на една по-обширна цел – напредъка на Божието царство. В това той прави една стъпка по-напред от Лутер, който се интересува като той, като Калвин, се интересува не само от общението в църквата и общението с духовните блага, но и внедряването им в обществото като социално благо, въздействие в обществото.
Избраните трябва да работят за изграждането на царството, действащи като завоевателна армия в ход, напредвайки в света по примера, установен в Женева, т.е. на този теократичен принцип на управление. От тук следва и систематичното развитие на производните теми за Божието провидение, спасението по благодат чрез вяра, Божия избор и предопределението. И почти веднага идва една много централна тема на Калвин, Христос като посредник и единството с Христос, което той нарича с латинския термин в латинското му издание «Мистика унио». Ако е вярно, че богословието на Калвин е богоцентрично, то в центъра на този център е Христос. За него Исус Христос е изворът на живот и на цялата реалност. Темата за единството с Христос е особено характерна. Начинът, по който я развива, разкрива не само точната му богословска мисъл, но и неговата сърдечна привързаност към Господа, с когото го свърза дълбоко, интимно общение и единство. Цитирам. Най-напред трябва да отбележим, че докато сме вън от Христос, според Ефесяни 4:15, и отделени от Него, всичко, което е направил и страдал за спасението на човешкия род, е безполезно и без значение. За нас. Следователно, Той трябва да стане наш и да обитава у нас, за да ни приобщи към благодата, благата, към благодата, с които Отец го е обогатил и изпълнил. Затова е казано, че трябва да бъдем присъдени и Той използва една стара френска форма, която може ние пък да я преведем с турската дума ашладисани. Трябва да бъдем ашладисани към Него и облечени с Него. Защото, както казахме, нищо от това, което притежава, не ни принадлежи, докато не станем едно с Него. Очевидно, единството, за което говори Калвин, е основано на евангелските текстове. На първо място първосвещеническата молитва. Но той говори и за лична опитност. Издигам като върховна степен съединението, което имаме с нашия началник, обиталището, което той прави в нашите сърца чрез вярата. Свещения съюз, ето тук е тази мистика унио, свещения съюз, на което пък на френски го превеждат Union Sacré или Sacred Union, вероятно на английски, но на латински мистика унио, което дава повод на някои да развиват темата, че той е мистик. В известен смисъл, но това е друга тема, аз съм писал даже на статия, в известен смисъл би го приел, само че при много специални условия. Чрез които ние се наслаждаваме от него, така че бидейки наш, той ни раздава благата, с които преизобилства в съвършенство. Следователно казвам, че не трябва да възприемаме Исус Христос вън или далече от нас, за да ни бъде вменена Неговата правда. За да ни бъде вменена Неговата правда, трябва да сме облечени с Него и пак този термин присъдени, ашладисани към Неговото тяло. Накратко, защото Той благоволи да ни направи едно с Него. Цитат от институцията, третата книга 11:10. Калвин говори за единство с Христос, като се основава и на Ефесяни 5:31, като връзка в брака. Или с Йоан 15 глава, като пръчки на лоза. Естествено възниква въпросът, каква е природата на единството с Христос? Христос е на небето, а ние на земята. Макар че използва термина мистика унио, Калвин внимава да не изпадне в мистични спекулации, и води спор с такива, които искат да го насочат в тая посока, а се придържа към здравото слово. Признава, че има неща в това единство, на което Христос е инициаторът, които надвишават възможностите на нашия език да ги изговорят, но които могат реално да се живеят. На първо място Калвин заявява, че единството с Христос се осъществява от Светия Дух, в което участваме чрез вяра. Без Светия Дух ние не можем да разберем Евангелието и не можем да осъзнаем привлекателността
на Христос. Без Светия Дух не може да съществува вяра. Без вяра пък не може да познаем нито Духа, нито Христос. Това е, виждате как работи тези две неща. Разбира се, първото е Божията инициатива. И така. Свидетелството на Святия Дух е гравирано върху нашите сърца като печат. Той запечатва очистването и жертвата, които са в смъртта на Божия Син. Има и цитати от Словото. Така следователно, след като сме казали, че цялото съвършенство на спасението се намира у Исус Христос, така също Той да ни направи Негови участници, ни кръщава със Святия Дух и огън, и тук Той се позовава на Лука 3:16. Като ни осветлява с вярата на Неговото Евангелие, като ни новоражда, за да бъдем нови създания, за да бъдем посветени на Бога като свят храм. Тази тема отново се вижда, как е така заложена, и когато той обосновава своят така се каже, разбиране за причастието. Нека сега обаче обърнем внимание малко на темата за предопределението. Предопределението е очевидно и тема, която някои погрешно считат за най-съществена част от богословието на Калвин, с която той си навлича най-много противници от различни религиозни хоризонти, включително и евангелски. Наистина, едва ли някой преди него е представил тази доктрина така пълно и безкомпромисно, ще каже най-честно. И затова тя е трудна за възприемане. Но той пък не е първи, който я защитава. Само, че той ли се защитил по един, бих казал, много точно радикален, абсолютно цялостен начин. И това, разбира се, там има неща, които трудно се приемат от човешкият ум. Неговата мисъл е ясна и пронизваща като острия на меч. Някои грешници са предопределени да излязат от покварата, които са потопени, и да достигнат до спасение без никакво предвиждане или предознание от Бога за техни заслуги. Ако споменатата дума предознание в Евангелието има смисъл на виждане на предвидително, че те ще повярват, нали, тогава те всъщност са спасени по заслуги. И незаслужената Божия милост отпада. Следователно, тези, които не са облагодетелствани от такъв избор, са предопределени да получат справедливата заплата на своя бунт, това, което заслужават всички потомци на Адам. Основанията на учението за безвъзмезден избор по благодат се намират най-ясно в първата глава от посланието до Ефесяните, двета глава от посланието към римляните, но също така и в много други текстове от Стария и Новия Завет. Никъде в писанието, съответно никъде у Калвин, няма да се открие твърдение за количествено съотношение между предопределени за спасение и предопределени за вечно наказание. Дали са те повече или по-малко. Няма твърдение дали предопределението са малцинство или мнозинство спрямо броя на отхвърлените. Аз в една проповед бях казал, че като бях малък, един пастир дойде в Асеновград и ни изплаши, че спасените ще бъдат само един файтон хора. И аз много се изплаших, че няма съм в този файтон. Така. Същевременно Калвин ясно посочва, че човекът остава отговорен за това, дали е отговорил на Божия призив за спасение. Калвин не казва, че отхвърлените са осъдени каквото и да правят. Отхвърлянето е суверен акт на Бога, но присъдът се дължи на тяхното закоравяване. Загубата на свободната воля поради първородния грях наистина означава, че човек сам не желая това, което е Божията воля. Но това не означава, че на човека са отнети всички физически и психологически способности да поиска да разбере истината. Не означава, че когато чуе Божия призив, не може да му се окаже сериозно внимание и да отговори.
Ако хората биха искали да се покаят и да повярват на Евангелието, те биха били спасени. А защо не искат? Ние виждаме, че има такива, които не искат. Но няма такъв, който би искал да се покае и Господ да го отхвърли. Когато вашия Бог, така, явно, че води полемика Калвин, когато вашия Бог ви учи, когато ви предоставя привилегията на откровението за своята воля, това означава, че поставя живота във вашите ръце. Но вие отхвърляте и търсите само смъртта. Когато някой се отвръща от Бога, не може да се каже, че не е могъл да направи нещо по-добро. Напротив, именно той е причината на всичкото зло и той трябва да, и това трябва да му бъде вменено изцяло. Предопределението е отдаване на правда в тайната на Бога, което не прави тази правда по-малко справедлива. Бог не престава да бъде праведен, когато ние преставаме да виждаме правдивостта на Неговите пътища. Учението за предопределението е интелектуално предизвикателство към способността ни да различаваме вечност и време. Трябва да приемем, че става въпрос за акт на Божия суверенитет, който винаги е сега по отношение на преди и след това. Разумът не ни е даден, за да подлагаме на критика тайния промисъл на Бога и Неговия вечен декрет, а за да успеем да съгласуваме нашето поведение с Божията воля, дадена в откровението. Учението за предопределението има пряко отражение в еклесиологията на Калвин или учението за църквата. Така. Тя е това, което е предопределено. Тя е това, което е предопределено преди всичко. Калвин приема, че църквата е тялото Христово, но той има различни, но той различава видима от невидима църква. Съответно, тялото Христово е едновременно видимо и невидимо, и тези две проявления не съвпадат напълно. В перспективата на завета на благодата на Бог с Авраам, тялото Христово обхваща в своята цялост родителите и децата. Това означава, че в него може да има в определен момент и духовно мъртви участници, така както основата на лозата държи безплодни и плодни пръчки. Това не значи, че тя самата е безплодна или мъртва, но има, това го знаем, нали? Че има и безплодни пръчки. Едните определени за изгаряне, други за да дават плод. Видимата църква се определя от видими белези, слово и тайнства, както и от показано желание за принадлежност към нейната общност. От гледна точка на вечния избор за спасение и действителната вяра обаче, Христовото тяло, съответно църквата, е невидима. Всеки вярващ трябва да бъде уверен, че е избран. Тази увереност идва от неговото, от самия, той вижда, че е покорен на Божия призив към покаяние и вяра в Исус Христос. Никой не може да съди дали друг е избран, дори и когато в определено време има признаци на отклонение и неверие. По-скоро членът на църквата трябва да съди другите от позицията на любовта. Видимата църква е призвана да призовава всички грешници към покаяние и вяра, да предизвиква личната им отговорност, но тя не е в състояние да прекърши закоравяването и да завоюва истинско покорство към Бога на сила. Отново сега, малко за Господната трапеза, което е много така има интересни неща. Учението за Господната трапеза става много бързо предмет на различни спорове, както и опити за сближаване на позициите между първите водачи на реформацията. Както между Цвингли и Лутер. Първоначално или Меланхтон и Лутер и така. И Цвингли. Може да се установи, че различни богословски историци са тълкували различно разбирането на Калвин поради голямият брой изказвания по този въпрос, които изглеждат не винаги напълно съвместими.
Някой смята, че той е по-близо до Лутер и до католицизм. Като сакраменталист, в кавички. А други, че е по-близо до Цвингли, като символист. Тук една забележка. Пионер в сакраменталистския прочит на Калвин, американският богослов Джон Уилямсон Невин, който се противопоставя на своето време на авторитета на Чарлз Ходж, Уилям Кънингам, които устояват класическия несакраменталистски прочит на Калвин. Погледнато глобално, разбирането на Калвин може да се характеризира с няколко положения. Калвин не придава причинно-следствена роля на тайнството като инструмент на благодата, която означава. Това да вземеш причастие не означава, че ще получиш и няма да получиш благодат. Същевременно той възхвалява ролята на тайнството причастие като видимо слово, като подчертава съвместното действие на благодата с действието на тайнството, ако се приема с вяра. В този смисъл той може да каже, че на Господната трапеза ние ядем плътта на Христос, макар че тя не е в хляба. Съвпадението на действията между духовна реалност и нейния знак или символ позволява едно много по-интензивно преживяване на благодата. Христовата слава е субстанция на тайнството. Не тялото, а Христовата слава. Така той има роля на печат на чутото и повярвано слово. Друга страна, Калвин настоява, че единството с Христос не е просто само съединение на душата с духа на Божия Син. Нашето духовно съединение е и с тялото на Христос. Как да разбираме това? Особено като се знае, че Калвин не приема нито католическата, нито лутеранската доктрина по въпроса. Но той се основава именно на Йоан. Защото моята плът е наистина храна и моята кръв е наистина питие. Йоан 6:55. И Калвин казва, че Исус не е, едва ли е казал това нещо така лековато и напразно. И че е вложил смисъл. И Калвин учи, че макар и тялото и кръвта на Христос да остават на небето в неговото прославено, възнесено тяло, те духовно присъстват при нас посредством неговата всеприсъстваща божествена природа. Там, където е тя, Христос присъства реално. Когато по времето на Господната вечеря се срещаме с Христос, той чудодейно ни завежда при човешкото си присъствие, защото божественото е неделимо от човешкото. Чрез Господната вечеря ние получаваме усещане за небето. За това нещо може да прочетете, това съм го взел от Спрол, основи на истината, основни истини на християнската вяра. И като крайно заключение обръща внимание, че и за апостол Павел този въпрос остава до голяма степен тайна и че той предпочита да се възхищава от тая тайна, отколкото да я обяснява. Сега, до тук бяха най-важните неща, които казвам. Сега има няколко приложение бих казал. Колко време мина? Сега мина като нещо като 45 минути или час? Колко още да... 45 минути. Не, имам още нещо, ама... Да, мога... Добре да го... Да, това са вече отношението... Закръщението ще е интересно. Не съм подготвил нищо, защото... трябва да го търся тук. Трябва да го търся. Има интересни неща, по-малко по-малко се говори. Отношението на Калвин към изкуствата, към политиката, към философията. Съвсем накратко. Цял ден семинар. Така, да. И няколко кратки бележки за отношение с други реформаторски течения. Значи, отношение към изкуствата. Важно е да се отбележи, че Калвин има ясно изразено отношение към красивото, към естетиката.
Разбира се, не трябва да си не се правим илюзии, че неговите представи за красива естетика съвпада с някои от съвременните представи. В този случай изходната точка и водещ критерий са Божието провидение. Те са на принципна основа. Божието провидение, Божията слава в творението. Той подчертава, че моделът на красотата е в творението. И че Бог е дал на човека сетива да и се наслаждава на тая красота, а не само да я наблюдава безучастно. Между изкуствата Калвин отделя специално място на музиката. Това се вижда ясно в предговора към неговия псалтир. Коментари към псалмите. А в коментари към първо послание към коринтите той възкликва: каква огромна заслуга има музиката, за да развълнува сетивата на хората. Оказва се, че приписваната му забрана да се пее на четири гласа не присъства в оригиналните текстове на институцията. В съчиненията му може да се открият многократни сравнения с музиката, в които говори за мелодия и хармония. Самият стил на писане на Калвин се отличава с определена красота, динамика, хармония и дори поетично чувство, на които подражават не по-малко по-късни автори. Безспорно, както и стила на живота, така и стила на богослуженията, в облика на църкви и училища и на модната линия в обликото, калвинизмът въвежда очевидна простота, рационалност и минимализъм, които по-късно ще станат водещи тенденции и в съвременното изкуство. Имаше си там в архитектурата едно цяло течение, което началото на 20 век, минимализъм. То си е течение в изкуството. Значи с малко средства да постигнеш голям ефект. Право и политика. Калвин отделя специално място на тези теми във връзка с учението за оправданието. От самото начало Калвин развива доктрината за оправданието, която не се ограничава до съдебната, правната и външната сфера. Той обединява вертикалното измерение на освобождаващата присъда на Бога спрямо вярващия с хоризонтално възприемане на благодатта. Твърдението, че калвинистската реформа е духовната майка на модерната демокрация, трябва да се приема с известни условия. Калвин не е противник на демокрацията, разбирана като възможен политически режим, в който народът е въвлечен активно в политическия живот. Същевременно той е един от твърдите противници на модерната демокрация, т.е. на политическата доктрина, която обявява народа за единствен суверен. Вие сте чули в Народното събрание, някои казват суверена народа. За Калвин Бог е единственият суверен. На Бога само принадлежи властта. Що се отнася до обвинението, че е прилагал особено деспотичен вид на управление в Женевската република, сега това, което ви казах, и това съм го взел от източник, трябва да се напомни, че той става гражданин на Женева през 1559 година, 5 години преди смъртта си, и до тогава не е имал никакви законни права да налага, освен да дава съвети на градската управа. Ма явно, че влиянието му да дава съвети било твърде силно, без да има права. Така, разбира се, че то се отнася до дисциплината в църквата, той изисква тя да се прилага с принципна строгост. Въпреки това съществува достатъчно свидетелство, как и в това отношение е взимал предвид конкретните обстоятелства, за да се произнесе за степента на такава строгост. Значи той има различие с Калвин по въпроса за двете власти. Той категорично разграничава двете власти, изхождайки от различието между телесното и духовното, т.е. светската и духовната власт. С Лутер, да. Това съм го взел от някакъв източник. Той и Лутер ще прави някаква разлика, но... Но така ли, че вие знаете, че просто
така или иначе в Германия двете власти са много по-тясно свързани. Духовното Христово царство и гражданския ред са две неща. Христовото царство и гражданския ред са две неща, силно отдалечени едно от друго. Съществува една юдейска лудост да се вмъкне царуването на Христос в елементите на този свят. Трябва да мислим по-скоро, както писанието ни дава ясно, че плодът, който ще получим от Христовата благодат, е духовен. Това е записано в институцията, 4 глава, 4 книга, 20 глава. Така. Тук Калвин изразява опасението си от връщане към някакво подобие на римския цезаропапизъм. Същевременно той отхвърля радикалното противопоставяне на църква и светска власт, което се проявява у анабаптистите. След 1541 година започва да обръща по-голямо внимание на отношението между светска и духовна власт, продължава да ги разграничава сега. Тук вече съм записал както и Лутер. Имайте предвид, че има неща, които аз просто ползвам източници и така съм копирал някакъв източник. Значи имат и разлики, но имат и някакви прилики. Разграничава, но започва да еволюира в посоката на по-ефективна хармонизация между светска и духовна власт. Като критикува остро тиранията на Римската църква, той признава, че все пак тя не е лишена от следите на благодатта. Църквите, които са под нейната юрисдикция, са профанизирани и отслабени, но все пак са истински църкви. Критиката на Римската църква с нейната претенция, че притежава истината, а оттам и човешките съвести, не означава, че истинската църква не трябва да изисква спазването на библейските морални норми и да прилага дисциплина. Напротив, концепцията на Калвин, Женева може и трябва да бъде град-църква, чиято роля е да служи на разпространението на Божието Слово в цяла Европа. Когато светската власт се противопоставя на Божия закон обаче, църквата не може да се съюзява и обединява с нея. И конкретен пример за тези позиции е развитието на взаимоотношението между консистория и градския съвет в Женева. Разграничаването и хармонизирането на двете власти, църковна и светска, означава най-напред поставянето на преграда пред абсолютизирането на политиката и нейното сакрализиране, което се наблюдава у някои крайни консервативни кръгове. Цитирам една малка книжка на Денис Мюлер, който е, бих казал, балансиран, умерен богослов. Така. Ролята на светската власт е да осигурява гражданското право и обществения мир. В тази роля християните имат право и задължение да участват в нея. Ние предвкусваме блаженствата на небесното царство още тук на земята. Тези, които проповядват, че християнът няма защо да участва в светската власт, пренебрегват целостта и предназначението на човешката природа. Относно образованието, във Франция няма достатъчно авторитетно учебно заведение, където могат да се подготвят пастири, но затова пък по негово време, но затова пък академията в Женева не е далеч и тя става основното огнище на библейска и богословска подготовка на френските протестанти, които са на много по-голяма територия. Жан Калвин насърчава френските църкви в това отношение с думите: «Изпратете ни дърво, ние ще ви изпратим обратно стрели». С това иска да покаже, че подготовката, която студентите ще получат, ще ги подготви да водят успешно духовната война, на която са призвани. Няколко изречения за отношение към философията, въпреки че поставя винаги на първо място авторитета на писанието в определение на истината, Калвин не отхвърля ролята на човешката мъдрост.
Според него, дори отпадналия грешник, разумът има способности да го потикне към полезни действия, към социален начин на живот. Нещо повече, чрез него той може да познае Бога, макар че това познание на Бога от ненавроден човек не може да послужи. Това познание на Бога от ненавроден човек може да послужи само за неговото осъждане, докато не се покае за своите грехове и не повяра. Няколко думи за отношение с други реформаторски течения. За да смекчи противоречията между реформаторите по въпроса за Господната трапеза, Калвин пише още в последните месеци от пребиваването си в Страсбург малък трактат. Вероятно някои от изказванията от това съчинение, които имат за цел единството между реформаторите, се използват като аргумент за тълкуване на неговата позиция като сакраменталист, че е по-близо до Лутер. Съглашението в Цюрих, Калвин става един от основните двигатели в установяването на съглашението между реформираната църква в Женева и в немски говорещите кантони в Цюрих със съглашението, наречено консенсус Тигуринус през 1549 година. И с което на практика реформираните църкви в цяла Швейцария достигат единство по въпроса за естеството на причастието. И до днес реформираните църкви в Швейцария, макар че са и в немски говорещи и френски говорещи, имат една, така да се каже, обща шапка и после вече надолу имат подразделение. Калвин и анабаптистите. Калвин влиза в остра полемика с представителите на анабаптизма. Той се противопоставя открито на Шлайтхаймската изповед. Това е изповед на вяра, която анабаптистите издават. В малък трактат излагат три основни пункта на несъгласие с анабаптистите. За това, че отхвърлят кръщението на деца в несъзнателна възраст, за отказа им да участват в светските власти и за отказа им да полагат клетва. Относно последното, той изразява мнение, че Исус се е произнесъл против нейното практикуване поради множеството злоупотреби, но не е абсолютизирал това като заповед. Проникването на калвинизма в Германия и други страни. Противопоставянето на Лутер на селското въстание в Германия разклаща позициите на лутеранството, което поддържа властта на аристокрацията. Това отваря по-лесно вратите на настъпващото влияние на реформацията във вида, който е представена от Цвингли и Калвин. И още по времето на законодателното събрание в Аусбург на делегатите е предложена не само изповедта на вяра, редактирана от Лутер и Мелантон, но и така наречената тетраполитанска изповед, редактирана в Страсбург, която показва известни различия с първата. По-късно курфюрстът на Райнлайн-Пфалц Фридрих III изцяло възприема богословието на Калвин и презвитерианското църковно управление. На богословите Захари Урсин и Каспар Оливиян е възложено да съставят катехизис, който следва реформираното богословие в калвинистски смисъл. Така се ражда Хайделбергския катехизис, който се въвежда през 1563 година в немските реформирани църкви. И университетът в Хайделберг става център на калвинизма. Калвинистското богословие завладява на практика цяла Шотландия чрез Джон Нокс, за което трябва отделно да се говори, предполагам, ако не сте го... който пребивава за известно време в Женева, но по-късно се връща в страната си и въвежда презвитерианското управление на църквата. Холандия е друга страна, в която доминира калвинистското богословие, въпреки че там се появява и силната опозиция на арминианството. В Унгария, въпреки силата на католицизма, протестантството си пробива път и добива сериозно влияние, най-напред чрез идеите на Лутер, а по-късно чрез възприемането на калвинизма в богословието и специфична форма на презвитерианско управление, но с епископ. Мисля, че така ви дадах един общ поглед. Благодарим за тази интересна лекция. Имаме време за въпроси.
и след това за свободни разговори. Нека да имам сега това време, което има конкретен въпрос, да го зададе. Каква е била ескатологичната позиция на Жан Калвин? Доколкото съм запознат, значи не съм. Особено скоро не съм чел съм нещо, но доколкото съм запознат, той си поддържа така нареченото милениално. Да. Може ли да се случи въпрос? Да. Значи той е доста оспорен между А и постмилениалистите преди обема на творчеството. Значи ако конкретно видим коментарите му в псалмите, втори псалм, например, или Исаия 65 глава, коментарите му, той е доста оптимистичен по отношение на историята. Сега има богословие от Принстънската школа, като Ходж, баща и син, като Бенджамин Брекерич, Уорфилд, които са така постмилениалисти, класически постмилениалисти, да не говорим за най-добрия. Да, но става просто, че те стоят твърдо в това наследство. Така че Калвин е много спора между амилианизма и постмилианизма. Амилианизма исторически погледнато не е бил особено разпространен в това време, с изключение на Лютер. Значи, когато погледнем пуританите, повечето от тях са сериозни калвинисти и осъзнати постмилианисти. Така че не можем да определено лесно казвам, коя от двете школи. Може и двете школи според мен имат легитимно така основание да се приемат, както и Августин. Да. Ами аз прочетах две неща, които до някъде дават някакъв репер от една страна. Той там споменава една юдейска лудост, нали? Къде беше? От една страна, а от друга страна пък казва, че вярващи трябва да участват в управлението и че ако се откажат да участват в управлението на страната, от политиката, те изневеряват на своето общо своето призвание като цяло, което по-късно, примерно, Кайпер ще нарече този Божия мандат, на културния мандат, който е даден. Да е по-скоро, Кайпер по-близко до амилианизма, което е парадокс. Интересен. Да, интересно, да. Аз съм чел така интересно тълкуване на тази 20-та глава от четвърта книга. Това е изказване специално в контекста на злоупотребата на анабаптистите с законите, Моисеевите закони, опита за едно такова неадекватно прилагане в градовете, които са призели, така да се каже, което Калвин всъщност атакува като един вид апологетичен подход да покаже, че всъщност те наистина спадат в такава лудост, а не закона, моралния закон или казусните юридически закони, свързани с моралния закон, но никъде не казва, че те са неприложими или не е бъде, по-скоро атакува тая позиция на анабаптистите. Да, явно, че той тогава и този, така да се каже, тази поляризация между две мнения по този въпрос, може би не е била толкова актуална точно тогава и той... Така, може... Да, но Калвин трябва да се каже, че се намират понякога и малко противоречиви. Едно такова огромно творчество, което той самия развива постепенно в годините, може да се открият някои противоречиви такива твърдения. Аз имам един коментар, един въпрос. Това, което самия мисля, че Калвин казва, че той, въпреки тези големи богословски трудове, неговите заслуги в промяната, така да се каже, на богословието, той преди всичко в живота си е бил пастир. Mm-hmm. Това, което вие казахте, че даже май броя на проповедите, които е имал, са доста повече от... Абсолютно. Аз малко се изненадах от това. Да. Въпросът е, има ли в биографията така интересни факти относно неговото държание или живот като пастир?
както примерно при Спърджен има много така интересни... Със сигурност има, просто някакси... Материалът е много голям просто. Да, и... Така, в момента не ми идва нула, но със сигурност, да, остава, да. Проповядвате на тази една чудесна пресна. Да, да. Не, има и от американци, има и от... Да, да. Човекът Калвин, има такива... Човекът Калвин, има такива коментари. Сега последно време нямах възможност да ги прегледам. Коя е най-добрата така биография според вас? Е добре да има на български да се приведе, ако не е приведено. Значи аз ползвах няколко източника на френски, но те бяха такива едни сборни. Значи Огюст Люсерв е един много такъв добър изследовател на Калвин. Той е нещо като... от школата на Кайпер. Къде под влияние някакво. Има много, но много неща написани, но не така събрани, поне на мен не ми е известно, така едно събрано, някакво събрано съчинение за голямо, значително. Има много неща. Трябва да правим втора част. Ами да, значи ако човек трябва да си постави задача да почне да търси, да събира, нали, моя професор по богословие Анри Блоше беше голям познавач на Калвин и ни е казвал някои неща, но така пак в някакви така епизодични форми някакви. Да. Интересно, да. Защото имате тази френска перспектива, така да кажем, френска да. Литература, да. Докато повечето от нас на английски ползваме основно, така че е много, много богатяващо. Мисля, че да, но същевременно ресурсите на френското протестантство са много по-малки от англосаксонското. Това е за съжаление. И това е. Със сигурност има, но просто не. Да. Трябваш да избере биография на Калвин, mm-hmm. Търси спорът някои издателите да. На тези английски, защото са паднахме на изданието на Christian Fox Publication, те са шотландци. Да. И издателът е Твърд Кървинс. Така. А той е издал един стар американски автор в началото на 20 век. Да. И ми го препоръча, защото той изследвал много материали, да. Защото са излизали и други програми. Да. Още 17-18 век. Да. И този човек, макар че е на арминиански позиции, да, автора, много така позитивно оценява. Дори това е по-добро. Видиш, от другата страна. Това е издава тази биография, която сега имаме. Да. Самия Армини казва, че няма по-брилянтен тълковател на Божието Слово. Да. А скоро издадената книга от Старозорското издателство, ти ли беше, за арминианска теология. На Роджер Олсън, да. Това е съсипващо за българите, които смятат, че са армениани. Са полупила гияни. Да, са полупила гияни. Да. Той говори за класическия армениански. Да. Добре, как има много модерни такива твърдения. Калвин срещу калвинистите. Да, има и такава фраза. Калвин не е бил калвинист. В известен смисъл, може би, е верно. Тоест, сега. Работата на Уестминстърската комисия, нали, е изкристализирала до голяма степен тази посока на богословието и в някои отношения ги е казала по-ясно, по-радикално бих казал и може би в известен смисъл Калвин ще се окаже, че не е бил последователен калвинист винаги, което си го казахме вече, нали?
Но... Да. Относно богословието, да. много интересни да. Неща споменах. Когато Момчо да. Зададе въпрос относно неговата пастърска работа, да. Джон Пайпер имаше един да. Такъв документален филм, късометражен относно mm-hmm. живота на Калвин. Съжалявам, не съм го видял. Не, да, да. Можем да изправим. Да, да. Да. Там се говореше за тежестта на пастърската работа. Mm-hmm. Значи, защото беше с да, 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 да. Той преди всичко е бил пастър. Mm-hmm. Той не е бил нито най-кръсноречивия проповедник, но той е бил последователен mm-hmm. в тълкователното си дело mm-hmm. и върху пастърската си грижа. Mm-hmm. Да, да, да. И да. Е срещал огромна опозиция в Женева, особено да. В първите години. Да, да. Той заварва Женева в време, в което било е закон. Всеки един поне да си има по една наложница. Нямало е течаща вода, нямало е електричество, въобще да не говорим, нямало е течаща вода, имало е малария и всякакви такива. Той заварва този град, пълен разврат и той трансформира този град с над 1000 проповеди. Той има само 300 върху второзакони. Да, за коментари, да. Коментари имат, да. Проповед. А, проповед, да, е проповед, да, проповед, да, да, проповед, да, да. А в Второзаконие, не съм ходил сам пия все още, но да. Там от огромни книги са. Да, да. До година ще ходим сам пия. Има огромни книги. Сан, сан. Сан пия. Някои два пъти ще станат, някои два пъти. Вау. Да. Да, да. Абе, заслужава си, някакси човек изнъж. Така добива едно, нали, ние все живеем, това не се, вижте, това е, как се казва, манипулацията на обществената среда и така си живеем, колкото и да сме горди, че сме евангелисти, протестанти, имаме едно такова, това дето ни се набива, че сме сектанти, че сме нещо маргинали някакви и така нататък и знаеш там. Чакай бе, чакай бе, това е, не сме чак толкова маргинали. Познаването на историята, тези лекции могат да не дадат усета за... Защото и във Франция протестантите са маргинали, нали? Обаче, и сега днес населението във Франция е толкова неграмотно духовно, колкото и българското. Дори бих казал и повече. Да, повече. Да. Когато бях, може да, преди година беше на екскурзия и там, нали, се екскурзоводката споменаваше религиозните общности. Около 20% каза, че се определят като калвинисти в България в момента. Сега, къде? Къде? В България? В Унгария. Да, да, аз го знам 25-30. Аз знам 25-30, да, да. Включаемо. Да, да. Колко вече са, нали, осъзначи в... Да. Да, да, официално. Да, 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 да. Включава Виктор Орбан, който да. Се срамува да се нарече реформиран. Да, да, да. И да. Главната им улица Будапеща, Калвин Тер. Да. Да, има площад Калвин Тер, да, и семинари сериозни така. Ами Орбан в Уикипедия, мисля, че беше споменат, като израснал от калвинистко семейство. Mm-hmm. Да, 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 точно там пише. Да. И той имаше адрес, т.е. обращение към църквата, точно 2017 година. Той е член на реформираната църква. И много добро обращение, така че мисля, че не се срамува да се идентифицира с реформираната вяра. Да. Аз малко ще импровизирам, да. Без да съм сигурен в това, което говоря. Така, да. Но като че ли Жан Калвин всъщност продължава, нали, това, което истините, които Бог е открил на утре и при него може би изкристализира истината за това, че Божията слава е на първо място. Да, да. И това, тази истина като че ли минава към Англия, нали, към първите пуритани. Да, да, да. И, нали, така, това е причина за, така ще кажа, нали, големия период на пуританството и след пуританския период, нали. Да, да. Това влияние, даже виждаме, че когато това влияние, нали, започва да отслабва и в Америка края на, мисля, на 19 век. Еми,
Да, да, настъпва в период, който започва да... значи голямо движение за ревизия на, на Уестминстърската изповед на вяра. И така, да. Мейчен се бори сериозно срещу либералните тенденции, основателя на Уестминстърската. Но е така, аз също мисля, че това е, как се каже, нещата си дошли на мястото. Не човека, Божията слава. Не толкова аз като грешник, нали, а Божията слава. Не това, което аз искам, а което Бог иска да направи от мен. Бог иска да го, да аз да съм еди какво си и тогава нещата си идват на мястото. А може да кажем, аз като ти умилист, така да си кажем, да въпроса. Да. Може да кажем, че Лутер има малко по-негативно отношение към закона, докато при Калвин всъщност той има далеч по-позитивно отношение към Божия закон и не вижда конфликт между благодата и закона. Различни са, но няма конфликт между тях. Ами аз бих, значи, не мога със сигурност да го кажа, но имам, бих казал, че имам такова впечатление, че е така. Че вероятно ще се окаже, че е така. Той поначало, той като юрист, той като юрист е много по-ясно му става какво значи отношението между закон, общия закон, според общата благодат, нали, даден все пак, който действа в света, според общата благодат и закона на Божието Слово. И Стария и Новия Завет, нали, връзката между двете. Това съм готов да го приема, без да прекалено мога да мога да се аргументирам. И затова го казваме на този младеж там, който е студент по право, да си учи хубаво правото, да си го следва и всичко друго после. Ама сега му е времето да учи. Интересно, така. Че когато говорим за право, и за той, да, Кавен, да, бил юрист, да, за жалост. Тоест не за жалост. Не. Но това е... Това е, това е. Не се съжалява за това, че той напуска право на професия. Да. Но точно това, пак както той казва, в Божието провидение Бог е приготвил, както да, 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 от няколко фактора, да. За неговото изкристализиране, изясняване. Да. И по този начин ние имаме един брилянтен ум, който може да тълкува свещените писания, закона и пророците и логическото и последователно, систематично излагане на Павлови послания, който той ги излага по много такъв един начин, излизащ от същия закон. Да. И Кавен е голямо богатство. Приборва тая дихотомия, това противопоставане на материя и дух, нали, което всъщност е било сериозно в християнската общност. Да, което е било, така да се каже, скрит гностицизъм, да речем. Прикрит гностицизъм. Помниш, спомена за в този момент не е доброто образование във Франция, а всъщност какво е? Значи тогава влиянието на образованието, което създава Кавен, доколкото разбирам в... Той създава училище в Женева. Аз не съм казал... Аз казвам, че населението на Франция в момента... Не, заговори за духовно образование, може би стажа просто. Тогава те протестанти са били, да, тогава. Те са били преследвани. Мъжете в църквите или са били избити, или пратени на каторга, или са избягали някъде. Тоест това образование в Женева повлияло ли е за други? Да. И разбира се, тоест френски пастир, доколкото са подготвили и вече след като отпадат забраните, веднага поемат, нали, овладяват, така да се каже, терена, те са подготвени в Женева най-напред. Сериозни, да. Фолкскорт, Кембридж, то последват тези неща или аз... Ама Кембридж, така ли не, че нали, на тях е много по-лесно да учат на френски, отколкото на английски. Те последват ли като... В Кембридж има влияние на кълвинизма. Мартин Буцер е бил съветник на Едуард VI.
Да, има влияние на калвинизъм в Кембридж. Появява се Джоан, да. От Оксфорд да. Общо взето има много силно влияние на калвинизма, да. Цели християнски, как се наричат, отделни факултети, християнски имало... Те всички са били. Те всички са изучавали от перспективата на християнството. В Оксфорд университет е имал Christ College, Harriet's College, Джонс College, Emmanuel's College. Те всичките са били базирани върху християнските традиции, християнските... Георги Боев, който малко бил в английски университет, т.е. специалист, може да кажеш нещо, какво е състоянието сега, каква е структурата или състоянието на, примерно в Англия, на богословието, къде е застъпено по... Не за клавинизма, айде да речем, че... Къде е по-консервативно или по-евангелско и къде не? Да речем, говори за... Интересното е, че Кембридж, Оксфорд, така исторически е, Кембридж са боли по-либералния университет от Оксфорд. Ама това може би след 18 век. След 18, да. Не, преди това. Още преди това. И поради тази причина, ние сега в момента, когато говорим за либерален университет, слагаме един такъв негативен оттенък, но поради тази причина, че Кембридж е бил по-либерален университет в тези години, когато реформацията се е появила, голяма част от английските кадри, които така с радост приемат реформираното богословие, са предимно повлияни от Кембридж. Самото конгрешанско движение, например, едно от основното ядро е било точно в Кембридж. И също така Кромуел, той е погребан в Кембридж. И като цяло, поради факта, че Кембридж, университета в Кембридж е бил по-либерален тогава, не е било толкова, как да кажа, подчинен на Англиканска църква, колкото Оксфорд. Ти в този смисъл казваш либерален, да. Не в сегашния смисъл, в ония смисъл. В ония смисъл, да. Тогава, по принцип, либералните в този смисъл, да. Са били по-отворени към реформацията. И дори сега, в момента, доколкото знам, аз в Кембридж само съм бил, в Оксфорд не съм бил, но доколкото разговарях с така известни богослови там в Кембридж, в Тиндейл Хаус. Това, което им казах, е, че в Кембридж има две крайности. Или много либерални... В съвременен смисъл, да. Много консервативно евангелски богослови. Да. Тото за вас е по-много. Кои моменти са там от по-консервативните, така да кажем, богослови? Ето, по принцип, консервативното богослови е това за дефиниране, но, да речем, едно от така... Ядрата на английския консерватизъм е в Тиндейл Хаус, нали? Програмата Тиндейл Хаус, които са смесици. Там има баптисти, има пресвитериани, има англикани консервативни, като цяло. Да, как е спържен кровича в тая? Да, има възможност два пъти, за по няколко дни да бъда. Бех, не вече. И аз имам чувство, че и те са така малко на ръба, как се казва, между... Зависи от преподавателя, нали, имат известна толерантност помежду си, едни са по-консервативни, другите. Общо взето, тази организация, в която аз бях известно време, участвах в Executive Committee, в който Левоти Станислав излезе сега, до сега беше и той. Изпълнителна. FEET, Fellowship of European Evangelical Theologians. То си е една структура на евангелските евангелски ориентираните богослови. Но на самите те имат всяка, т.е. на всеки две години имат такива конференции, и на които съм
присъствал. И там има и по-либерални, и малко по-нелиберални гледаща, които се изказват. Нали, не, има, бих казал, французите държат най- в това, защото това е международна организация. Нали? Те на европейските евангелски богословия. Бих казал, че французите там държат най-яко консервативната линия. Като с мюсю Блуше, господин Блуше, моят преподавател и така. Други, примерно Маршал, този малкото му име забравих, който скоро почина. Хауърд Маршал, да. Еми той така, беше евангелски богослов, ама тук там е по някакъв въпрос малко залиташе. Нали, и така. Чувах критики за него. Нали? Ами явно, че не е лесно да си съвременен богослов, да претендираш, че прилагаш принципите на научното богословско изследване и да не се влияеш от неща, които вече са насложени в като някакви предпоставки в богословското мислене на един 18, 19, 20 век. Ти не можеш просто да ги отвърлиш, да ги отречеш. Трябва някакси да се съобразяваш малко и с тях. Може да си направиш някакви собствени... Чудесно би било да си направиш собствена такава... Възглед. Пак, да, възглед, ама трябва да стъпиш и на други. Ами като влезеш в системата, трябва да се съобразяваш. Еми да, иначе някакси... Да. Алистър Маград се участва ли? Щях да кажа, да. Алистър Маград... Не съм го срещал там. Алистър Маград и... Поне докато съм бил там в този... докато съм участвал в работа на този... на това сдружение. Викал богослов, той е систематично богословие от Оксфорд, е този Майкъл Ривс. Той е част от The Fellowship. Майкъл Ривс, чува ли си нещо? Аз съм го слушал на една конференция. Да? Майкъл Ривс е изключителен учител и той е от Fellowship на Ligonier Ministries. Робърт Спрол, който е... На Лиган? На Лиганиер. Те е в Америка. Той е... Да. Дънкан Лиган. Това не му пречи. Не Лиган Дънкан. Лиганиер на Арси Спрол. Не го знам, да. Това не го знам, да. Да, така. Banner of Truth е също, както брата спомена за Tyndale. Не за Tyndale, за... Tyndale House. Да, Tyndale House. Banner of Truth. Джон Стотс, който... Да. Банер в Труд е също много... Еми и Джон Стотс е там, се издънва по... За есхатологията му. Какво да правим се? Това консерватизма така е трудно за дефиниране, защото сега... Да. И Енти Райт по принцип се води консервативно. Да, той има някои така... Не толкова консервативни разбирания, както е. Да, за жените, служение за оправданията така труден за разбиране, да се каже. Но да речем така сега, ако говорим за консерватизъм, по-скоро нали, това да възприемаш Библията като по-вдъхновено, по-пълното Бога. Това трябва да бъде водораздел. Непогрешимо, да. И достатъчно. Да. И все достатъчно. Да. И като основния авторитет, нали, и единствен по-вдъхновен авторитет, който не е дарен. Да. Това може да е някаква по-широка дефиниция. Да. Това е един водораздел, да. Да се върнем на Калвин. Да. Защо не му знаем къде е гърба? Ето, защото градската управа имала такъв правилник, той е вероятно под негово влияние. Много да не се... Не знам сега, те може би са сложили там някакъв камък, ама... Въобще не са полагали големи грижи за... Това, което аз прочетах, да? Е, че това е било в неговото завещание. А може и да е в неговото завещание. Да. Макира там, къде ще е погребан, за да не стане място за поклонение. За поклонение. Това е било негово завещание. Аз също съм го срещал, но това последното, което прочетах, пък че било това някаква обща практика на градския съвет. Ама може... няма се... Да, срещал съм го и това. И това нещо съм го срещал като... Да, като обяснение. Съзнавам, че е велик човек сега, няма какво да се...
или прав. Че хората има склонност да звъртаме така. Да, да, да. Знавайки човека. Да, да, да. По някои от тия неща от географията, да беше чаши с утър, тениски утър, нали, който ходи на екскурзия там, където утър е живял. Ага. Насякъде всичко обсипано с утър, да. Сувенири. Еми, да. И може би да. Може би добре да си припомни, че всъщност калвинист е бил прекор в началото, нали, обидно. Я да бе, да. А, в България още обидно. Да, да, да. Само ще възникало, като това не е нещо, което самите реформирани са създали. Да, не мога да си спомня, да. За някакъв друг термин. Методист е било в началото обидно. Методист е било първо обидно. За калвинист не съм чул, но за методист съм чул, че е било... присмехулно такова название и Уесли казал, добре, да, ние сме методисти, добре, приемам. Така, а? Като подбив е било, не е много. Да, да, на подбив, да. Да, да. Мисля, че Кайпер говориш за това точно, че калвинизма също. Може. В лекциите върху калвинизма от Принстън, мисля, че споменава за това нещо. Да. 90% съм сигурен за това, че той го казва, че е било също обида от страна на католиците към евангелските вярващи. Това е прозвището за християни, което чете от Деяния на апостолите. Има вероятност, даже така. Това ли те сами са се нарекли, а по-скоро хората са наричали учениците на християни, така че може да е имало и там закачка. Може, да. В Ерисън има една такава нещо до тест. Да се видиш дали си калвинист. Да. Да, дава там по точки. Аз чета с съзнанието, че съм калвинист. Да. И изведнъж като минавам през теста, викам, аз съм армияник. Между другото, нашия пък пастир, Теодор Оперно, той понеже говорил от амбона, мога да го обсъждам. Да. Заяви на една проповед, много отдавна, синовете ми още слушаха така с внимание всичко, че той не е калвинист, по-скоро е арминянин. Ага. И момчета бяха възмутени. Как може, ти си калвинист? Защото аз не съм чувал никъде по другите църкви някой да говори толкова ясно и конкретно върху третата точка на... Тюлипа. Да, да. Ограничено. Конкретно. Да. Той вярва в ограниченото изкупление, което е най-ключовото за един калвинист. Да. И въпреки това твърди, че е. Да. Това е политика. Някакси така. Е, малко. Да, да, да. Няма добро мнение за. Да, за калвинисти. Те има и няколко там. Нали, да си направя реклама на тая книга, може би някой от вас е видяли горе, Жерницата. Нали, тук споменаваме няколко католици, които всъщност мога да кажа, че са не калвинисти, ама така с определено реформаторско мислене. Е да, ама те много са държали да не ги нарекат калвинисти, нали? Малко опасно. Да. Нали, като този Янсен и... има и ни други. Да. Не толкова Янсен, има и ни други там. Испан, Италия. Да. За Калвин имаше в симпозиум в Новобългарски университет. Да. И там стана да се изкаже един съботянин, който си е, аз го знам, че е калвинист. Много добре се изказа човека, обаче жената на Виктор Вирчев, те стояха на първия ред. Казах, това е калвинистко. Представете си. Някак си. Да. Стан, защо? Да. Добре, милата, тя сега е на така. Значи във втората част на... Да. За Калвин има доста въпроси. Да. Аз бих поставил въпроса и за неговите песни. Колко песни е написал и така нататък. Има много. Да. Няма ясно. Да, просто, има нужда от може... втора част определено. Еми втора част, да. Някой личност има нужда. Да, абсолютно. Да.
Да, той е човек на молитвата. Така, позволявам си да спомена, че аз бех, една статия бех написал «Мистикът Калвин в християнство и култура». Като критика на една книга на един професор от Лозана, която по принцип нали, Лозана и Женева са традиционно калвинистки, но той явно, че е по-либерален. Той се опитваше да докаже, че Калвин бил повлиян от източните отци на църквата и най-вече от некой да е, ами от псевдо-Дионис и Ареопагит. Калвин е, може би, ако има някой, с който той най-много се е щепкал, е това е Тома Аквински. Нали? Но този професор твърди, че Калвин е повлиян от източните и затова за униомистика. Нали? Той се хваща за такива неща и за други, това темата за единството с Христос. И той прави връзка, казва, че ами това е същото, което православните говорят за обожението. Нали? И там аз се опитах да покажа, че е различно. Нали? Има някакви общи... В крайна краща корена е един същ. Когато си на основата на Христос и ако си искрен, така да се каже, търсиш истината по отношение на Божието Слово, не може да нямаш и общи идеи, и общи неща, които може да малко да се различават в крайна краща. Но има неща в източните отци на църквата, не се притеснявам да го кажа, които са си много евангелски и протестантски. Заедно с това знаем, че има и неща, които те просто се отклоняват. И после те са от един до друг се различават. Но точно пък псевдо-Дионисий, той е толкова апофатичен, той толкова иска да извади от именно от тази връзка, личната връзка. Тоест, иска да изпадне в някакъв абсолютно състояние на несъзнателност и тогава смята, че това е най-истинското му общуване с Бога, което не отговаря на някои други отци на църквата и в никакъв случай не отговаря на калвинизма. Калвинизма не е изтъпление. Не е изтъпление, да. И да, аз го споменах тук. Той го споменах. И да, той е, да, лично. Много настоява той на тази лична връзка, на този интимно общуване с Христос. Не някъде той и отвън. Значи, не просто само да признаеш тая благодат, да повярваш така някак си, да признаеш тая благодат изкупителна, да имаш Христос в тебе, ти в Христос. Той е много настоява на това. Но заедно с това... И в този смисъл, ако това е мистицизъм, да, мистицизъм е, защото е мистично, то е тайна, но в крайна краща не е спекулативно търсене на преживяване. Да. Това. Това не е харизмание. Да, да, да. И както сам словото, само словото да, казва, да. Аз само отдалеч ли съм Бог, да. А не излизам. Да, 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 да. Тъй като е 6 часа, да, да. Можем да завършим, да, официалната част, да, и да продължим с разговор. Мисля, че до 6:30 работи, да, и на книжарницата е добре да не задържаме Руми. Само искам да питам, има ли някакви предложения за следващата дата, кога да бъде? Книгите какво казват, сериозните, в смисъл, важно е за нас да направим в време, когато е удобно за повечето от вас. Имате ли предложение за юни месец? Да. Значи, само можеш да, понеже аз не съм бил на другите, само да напомниш какво до сега сте. Значи, почнахме, да, с преглед, общ преглед на английското пуританство и също време на диерия и реформация в Холандия, продължаваща ли втората реформация. Брат Румен представи темата. Пастор Станислав говори за Мартин Лутер. Брат Илия говори за
Джордж Уитфилд. Ага. Брат Мочил говори за Джон Нютон до сега, за неговите писма. Да. Аз говорих за общ преглед на пуританския светоглед. Да, Калвин. За Калвин и това е определено е добра да, тема. Да, да. При възможност да, да продължим, когато може, да. Е реалистично. Да. Аз един месец не сме определили и темата, и говорите. Има ли? Значи бяхме говорили с пастора на Станислав Алексиев за юни. Брат Илия каза, че има готовност за юли месец, нали така беше? Да. Чудесно, аз бих могъл, ако няма друг чал, го за се включа също. И то тогава трябва да има Станислав, кога ще е свободен. Добре. Добре, значи аз се питах просто, ако имаме някакви конкретни предложения, да имаме предвид, ако няма, просто не се ще говорим просто с Станислав за това и ще комуникираме просто. Ще... Има в групата, можем също да обсъдим, а и ще знаем и ще подирам също. Да. Е така ми... Нека се помоля, аз покарат. Пастор Данил, да ни води в тази последна молитва, която ще има време за разговори. Господи, ти, който си създал всичко видимо и невидимо и създал този прекрасен свят, който си ни поставил и заедно с това си ни изявил привлекателността на нашия Господ Исус Христос и Неговата жертва на кръста и Неговото възкресение и ни призоваваш да участваме в живота с Тебе, чрез Него. Молим Те, помагай ни. Като изследваме Словото, като слушаме или участваме в такива събеседвания, да не забравяме да Ти отдадем наистина цялата слава на Тебе. Благослови всеки един от нас и ни изпроводи с Твоят мир. В името на Христа. Амин. Искам да благодаря отново на пастор Игнатио за чудесната лекция на Първа евангелска църква за любезното домакинство, за тая възможност да бъдем тук. Много ли китания за това, че записват и се грижат да разпространяваме тези добри лекции. И много се радвам, че сме събрани тук от Русия, имаме нашите много добри приятели. Илия, Хриси и Кевин. И Сара, радваме се, че нашите приятели от Асеновград от самото начало не са пропуснали нито една. Ето едно събиране. Това е изключително насърчение да бъдем заедно. Се, нека да има, се радваме на това време, което Господ ни е дал да се видим. Просто много, много е ценно това. Благодаря.